Добър ден! Вие сте събраните централни новини на телевизия Европа на 4 септември. Точно в 13 започваме с акцентите. Южна Корея има информация за готвен нов ракетен тест на Пхеньян. Ангела Меркел и Мартин Шулц се изправиха един срещу друг в телевизионен дебат. Кой победи? Вижте в новините. Какви са правомощията на пътниците при проблеми с полетите? Отговорът след минути. Стабилността, ниските данъци и инфраструктурата са причина все повече чуждестранни инвеститори да идват в България. Това каза премиерът Бойко Борисов при откриването на разширение на производствен корпус за заваряване на стоманени компоненти на австрийски завод в Червен бряг. Премиерът бе категоричен, че производството и индустрията са най-ценни за една държава и прогнозира, че северозападният регион ще се развива все повече благодарение на строителството на автомагистрала Хемус. Там, където минаха магистралите и новите жп линии, там не случайно австрийците първо отиваха в Ямбол. Но сега, когато виждат, че Хемус върви, строи и се атакува, и аз съм убеден, че до година вече ще подминеме Севлиево, защото проектите са готови, търгуват се, една част почва да се строи, дълговито към търговище също. И това ни е приоритет на приоритет. И съм убеден, че тогава се почва инвеститори, ще продължат да идват и в северозападна страна. Има ли път, идват инвеститори, продукцията може да се изкарва. То не е само дали австриеца, който и гостите, които са тук, ще дойде от аерогарата бързо. Въпросът е и готовата продукция. Това са по 6 тира на ден. 30 дена по 6 тира, 180 тира. Трябва път бързо да отивам по различните точки. Затова и тунела по Шипка ми е толкова важен. Затова се влия от Гарда надолу, чакат немските, австрийски, американски инвеститори, които са там, пътя да отидат по-бързо. С една дума, много глупости са направени в миналото, да се връщаме. Сега имаме редкия шанс да идват инвеститори. И когато държава и местна власт работят в синхрон, и да няма никакви претенции относно начин на изграждане на завода, съдействието от страна на общината, на държавата и на проекта за антикорупционен закон на ГЕРБ, освен борба с корупцията, има и превенция, което е предимство. Това смята ръководителят на правния екип на програма Достъп до информация Александър Кашъмов. Преди да бъде прият антикорупционния закон и звеното за борба с корупцията, трябва да бъде завършена съдебната реформа. Това смята адвокат Александър Кашъмов, ръководител на правния екип на програма Достъп до информация. Според него в законопроекта на ГЕРБ има основен елемент, за който са настоявали от неправителствената организация, а именно превенция на корупцията. В този на ГЕРБ има нещо в повече, което и ние настоявахме през годините да има в един такъв закон. Това е превенция на корупцията, защото репресията на корупцията се извършва от прокуратурата и съда във всяка една демократична държава. Нали, тук не говорим за държави по континенти, където има тирани и авторитарни режими. Говорим за демократичните държави. Така че въпросът на добрата борба с корупцията в съдебната зала е въпросът за съдебната реформа. Това, което трябва да се направи, за да няма корупция по високите етажи на властта, е да има една по-сериозна превенция. Друго предимство на законопроекта на Министерството на правосъдието е наличието на защита на свидетели на корупционни практики. Тук в проекта колегите са тръгнали по прав път, по правия път, т.е. има я тази идея за защитата на... Той не е свидетел, а е подател на сигнал за корупция. Това е добре. Същевременно отпадна идеята той да бъде анонимен, защото това пък ще даде възможност да бъдат атакувани висши служители. Кашъмов е на мнение, че изборът на членове на звеното за борба с корупцията е най-добре да става на принципа на комисията по досиетата, т.е. да бъдат назначавани по предложение на всички парламентарно представени партии.
В сряда България и Гърция ще подпишат меморандум за развитието на железопътната връзка Солун-Кавала-Александрополис-Бургас-Варна-Русе. Проектът предвижда свързването на река Дунав с Черно и Егейско море. Според бившият председател на Комисията по транспорт в предишното Народно събрание Настимир Ананиев, споразумението ще доведе до цялостно развитие на ЖП инфраструктурата на Балканите. Със сигурност всяко едно такова споразумение е ключово, защото то дава възможност за връзките, които са в Европейския съюз, но като казвате ЖП, между другото в следващите 3-4 години ще видим страшно много промяна в този сектор. Ние в 43-то Народно събрание гласувахме проекти на стойност 5 милиарда без ДДС, които са за подобряване на цялата ЖП система, за свързаността и за изискването на европейското изискване, което ние да имаме, ние в момента все още нямаме влак, който да се движи с 160 км в час. Е, това ще бъде скоростна връзка. Точно така, надяваме се точно това споразумение да даде тази възможност, но да има повече такива връзки и да не забравяме, че 5 милиарда не са малко средства, които ще се излезат в тази система, тъй като там трябва средства и за инфраструктура, но трябва и усилия за реформа в самото БДЖ. От днес движението при 51-и километър на автомагистрала Хемус ще се осъществява двупосочно в едното платно за Варна, тъй като ще се ремонтира лентата за София на виадукта край село Разлив, предупреждават от агенция Пътна инфраструктура. Участъкът ще остане затворен до края на месеца. Предвидена е подмяна на фугите, тротуарните блокове, възстановяване на хидроизолацията, преасфалтиране на мостовото съоръжение и нова хоризонтална маркировка. Превозните средства до 12 тона ще се движат двупосочно в платното за София, а тежкотоварните автомобили ще бъдат пренасочвани през обходен маршрут. 180 пътници с редовен полет на Wizz Air, които излетели от София в 14 часа в неделя, вместо в Катания, Сицилия, се озовали в Малта. Обяснението на командира на самолета било, че това се дължи на внезапно усложнената метеорологична обстановка. Заради силен вятър в Катания било отложено разрешение за кацане. Освен това, пилотът е съобщил, че самолетът е с малко гориво в резервуара. С 140 минути закъснение, пътниците от самолета все пак кацнали благополучно в Катания. Това е и поредният случай на проблем с полет на Wizz Air през последните дни. Какви са правата ни в случай на закъснение на полет? Разказваш следващия репортаж. 3 часа. Това е минималното закъснение на полет, при което можем да поискаме обезщетение от авиокомпанията превозвач. Пари можем да получим единствено при определени условия, коментира Богомил Николов от Асоциация Активни потребители. Няма значение дали полета някъде е кацнал междинно или нещо друго го е забавило. Важно е кога пристига на крайната дестинация, кога пътника пристига, защото той дори може да се наложи прекачване на друг самолет. Понякога и това става. Важно е кога ще стигнем крайната точка. И разбира се, тук има една особеност. Ако закъснението се дължи на форс-мажорни обстоятелства, примерно имало е буря или нещо лошо време, което не е позволило на самолета да кацне, тогава обезщетение не се дължи. Но ако на самолета се е повредил, свършило му е горивото или нещо подобно, което е отговорност на авиокомпанията и в крайна сметка полета закъснее с над 3 часа, пътниците имат право на обезщетение. Самото обезщетение е между 250 и 600 евро. Всеки потърпевш обаче трябва да знае, че е необходимо сам да потърси правата си в такъв случай. Ако човек е пострадал от такова закъснение, трябва директно от авиокомпанията да си поиска обезщетението и правата. Съответно, нали, трябва да намери необходимите там координати, контакти за връзка, да предяви тази претенция. Много голяма грешка правят хората, че очакват авиокомпанията автоматично и сама да ги обезщети, едва ли не да преведе някаква сума по сметката им. Това няма да се случи. При закъснение повече от 2 часа на полета трябва да ви бъдат предоставени безплатни храни и напитки в количество, съобразено с времето за изчакване, хотел, когато се налага престой за една или повече нощи и трансфер между летището и хотела, където е необходимо.
Има признаци за готвен нов ракетен тест на Северна Корея. Това съобщи Министерството на отбраната на Южна Корея, като уточни, че този път опитът може да включва междуконтинентална балистична ракета. Междувременно Съветът за сигурност на ООН ще заседава днес във връзка с поредния ядрен опит на Пхеньян от неделя. Извънредното заседание беше поискано от Съединените щати, Великобритания, Франция, Япония и Южна Корея. Южна Корея твърди, че е регистрирала признаци за готвен нов ракетен тест на Северна Корея. Това съобщи Министерството на отбраната в Сеул, като допълни, че опитът може да включва междуконтинентална балистична ракета. От ведомството обаче не уточниха кога може да се очаква новият опит. Южна Корея заяви още, че последният ядрен тест на Северна Корея, извършен в неделя, е бил с приблизителна сила от 50 килотона. Това означава, че бомбата е три пъти по-мощна от хвърлената над Хирошима през 1945 година. Съветът за сигурност на ООН ще заседава днес след поредния ядрен опит на Северна Корея. Извънредното заседание бе поискано от Съединените американски щати, Великобритания, Франция, Япония и Южна Корея. Австралийският премиер Малкъм Търнбул от своя страна призова Китай да използва политическото и икономическото си влияние над Северна Корея, за да я вразуми. Според него рискът от война на Корейския полуостров е достигнал най-високото си ниво от 60 години насам. Най-важният приоритет в момента е Северна Корея да бъде вразумена. Австралия застава зад останалите държави, които остро осъдиха този безумен акт, дело на един опасен режим. Същевременно Съединените американски щати заявиха, че са готови да използват и ядрено оръжие в случай, че Пхеньян продължи да заплашва американски територии или съюзниците на Вашингтон. По време на телефонен разговор с японския премиер Шинзо Абе, американският президент Доналд Тръмп препотвърди ангажимента на страната да защитава както своите територии, така и съюзниците си с всички дипломатически, конвенционални и ядрени възможности, които има. По-рано американският държавен глава заяви в Туитър, че се обмисля и вариантът за търговско ембарго, което да бъде наложено на всички страни, които търгуват с Пхеньян. Германският канцлер Ангела Меркел победи социал-демократа Мартин Шулц в първия и единствен планиран телевизионен дебат между двамата, който се проведе снощи. Социологическо проучване, направено за телевизия ARD, показа, че 55% от запитаните са определили представенето на Меркел за по-убедително. Сред основните теми, които бяха засегнати по време на диспута, бяха бежанската криза, както и отношенията с Турция и с американския президент Доналд Тръмп. Германският канцлер и лидер на християн-демократите Ангела Меркел победи социал-демократа Мартин Шулц в телевизионен дебат в неделя вечерта. Това показва социологическите проучвания, направени по време на 97-минутния диспут. Допитване на агенция Инфратест, проведено за телевизия ARD, показва, че 55% от запитаните са определили представенето на Меркел за по-убедително срещу 35% за Шулц. По време на дебата лидерът на социал-демократите атакува Меркел за политиката и по отношение на кризата с бежанците и отношенията с Турция и президента на САЩ Доналд Тръмп. Госпожа Меркел каза преди две седмици, че би направила абсолютно същото в случая с бежанците, както и през 2015 година. Аз не мога да се съглася с това, защото тогава направихме грешка. Трябваше да обясним идеите си на европейските си съседи на по-ранен етап, а не пред свършен факт. По тази причина сега хора като унгарския президент Виктор Орбан и полският партиен лидер Ярослав Качински твърдят, че не носят отговорност. По въпроса с Турция, Мартин Шулц обеща, че ако стане канцлер, ще работи за спиране на преговорите на Анкара за влизане в Европейския съюз. Ангела Меркел от своя страна заяви, че винаги е била сигурна, че Анкара никога няма да стане член на общността. Никога не съм подкрепила идеята за членство на Турция в Европейския съюз. Смятам, че всички средства, които Европейският съюз отпуска на страната с оглед на бъдещето и развитие в блока, трябва да бъдат спрени незабавно. Но дали трябва окончателно да затворим вратата пред нея и каква ще бъде реакцията на Анкара, това предстои да се види. Шулц обвини американския президент, че тласка света към ръба на криза със своите туитове и каза, че Германия трябва да работи с европейските си партньори, с Канада, Мексико и вътрешните опоненти на Тръмп, който според него е твърде непредвидим. В отговор Меркел заяви, че не смята, че кризата със Северна Корея може да бъде решена без американския президент. Телевизионният дебат в неделя се счита за едно от най-важните събития в предизборната надпревара преди вота на 24 септември. Той е и единственият планиран диспут между двамата основни кандидати за канцлерския пост.
Великобритания ще продължи да изпълнява ангажиментите си по защитата на Балтика и след Брекзит. Това заяви външният министър на Обединеното кралство Борис Джонсън. По думите му, Лондон няма да спре да защитава региона от руски антагонизъм. Той добави, че ще проведе среща с външните министри на 8 страни, включително Естония, Швеция и Литва. Идеята е те да обсъдят въпросите, свързани с Русия и НАТО. Джонсън подчерта, че светът става по-сложен, но Великобритания ще продължи да дава сигурност на приятелите си и особено на тези, които се изправят срещу руски антагонизъм в Северна Европа и Балтийския регион. Американското правителство издаде предупреждение за гражданите си, според което в Европа има продължаваща заплаха от терористични атентати. Държавният департамент посъветва американските туристи да внимават, тъй като има възможност екстремисти да извършат нападения без предупреждение. Съветът е публикуван на сайта на институцията. В него се споменават и скорошните терористични атентати в Швеция, Русия, Франция, Великобритания, Испания и Финландия, като доказателство за намерението на ислямска държава да продължи с нападенията в Европа. Вашингтон припомни и кои са приоритетните локации за възможни нападения. В списъка са хотелите, клубовете, ресторантите, храмовете, парковете, важните мероприятия, образователните институции, както и летищата. Лос-Анджелис продължава да се бори с най-големия пожар в историята си. Стихията, която бушува вече няколко дни, наложи евакуацията на над 700 жилища в района. Над 1000 огнеборци са мобилизирани за потушаването на огъня. Усилията им до момента бяха възпрепятствани от високите температури и силните ветрове. От пожарната служба изразиха оптимизъм, че ситуацията в следващите дни ще се подобри. В американския град Лос-Анджелис, щата Калифорния, обявиха извънредно положение заради масивния горски пожар, който бушува в района от няколко дни. В неделя след обяд пламъците бяха овладяни едва на 15%. Над 1000 огнеборци са мобилизирани в опит стихията да бъде потушена. Работата им силно се влия от промяната в температурите и вятъра. Директорът на пожарната служба в града Ралф Тарасас обаче е оптимист, че ситуацията ще се подобри. Времето започна да се обръща в наша полза и се надяваме да се задържи така. Заваля дъжд, който ни помогна, но за съжаление силните ветрове все още затрудняват работата ни. Хубавото е, че се очаква в следващите дни температурите да започнат леко да падат. Кметът на Лос-Анджелис Ерик Гарсети заяви, че това е най-големият пожар, който някога се е случвал в града. До момента са евакуирани над 700 жилища в засегнати от бедствието район. Основни пътища са затворени. Щетите, нанесени от урагана Харви в американския щат Тексас, се оценяват на близо 180 милиарда долара. Това заяви губернаторът на щата Грег Абът в интервю за телевизия Fox News. Абът подчерта, че географският район и населението, засегнати от урагана и наводненията след него, са далеч по-големи от щетите, нанесени от Катрина през 2005 година. Тогава за възстановяването на района бяха похарчени над 120 милиарда долара, допълни той. Посочената от Абът сума обаче се оказва над 20 пъти по-голяма от близо 8 милиарда долара, които администрацията на президента Доналд Тръмп поиска от Конгреса за справяне с последиците от бурята. Същевременно министърът на финансите Стивън Мнучин предупреди, че отпускането на помощ на пострадалите от Харви райони може да бъде забавено, ако Конгресът не увеличи бързо максимално допустимото равнище на държавния дълг на Съединените щати. У нас първата половина на месец септември ще бъде топла, прогнозират синоптиците. Съществени температурни аномалии не се очакват, а в краткосрочен план времето отново ще бъде горещо след сряда. С настъпването на астрономическата есен на 22 септември обаче ще настъпи захлаждане. Топло време ни очаква до края на седмицата. След захлаждането, което започна в неделя, от сряда температурите отново ще се повишат и ще достигат 30 градуса. Дъждовете също ще спрат. Той ще продължи до края на седмицата. Времето ще бъде предимно слънчево. Дневните температури постепенно ще се повишават с по 2-3 градуса на ден. И затова към края на седмицата
Очакваме максимални отново с летни стойности между 27 и 32 градуса в по-топлите места до 33-34. Всичко това ще протича на едно предимно слънчево време. Времени за облачавания ще има след обед над планинските райони. Така че тази седмица някакви така катаклизми с времето не се очакват. Времето през целия месец за момента се очаква да бъде на две половини. Топло до около в средата му, а след това с настъпването на астрономическата есен постепенно ще захладнява трайно. Следващо по-съществено застудяване очакваме към средата и края на второто десетдневие на септември, когато вече в цялата страна температурите ще се понижат по-драстично, ще има и валежи и така есента постепенно ще си идва. За един от най-важните дни, 15 септември, началото на учебната година, синоптиците предвиждат точно тогава времето да се развали. Към този момент това ще стане точно на 15, но естествено може да се отложи или пък съответно да се избърза с това пречупване, но към този момент можем да кажем, че твърде вероятно е на 15 действително отново да вали, но както винаги казваме, нека пък да вали, защото да върви по вода на учениците. През първите 10-15 дни на месеца времето ще е подходящо за море, като по Черноморското крайбрежие ще бъде слънчево, а температурата на водата ще остане над 22 градуса. И нещо любопитно от света, в Германия поставиха рекорд по носене на халуби с бира. В неделя Оливър Стрюмфел от баварския град Абенберг успя да пренесе 29 халуби с пенливата течност на разстояние от 40 метра. И въпреки, че изглежда просто хоби, рекордьорът споделя, че се е готвил за емоционалното изживяване от февруари насам. Германският град Абенсберг в областта Бавария поставиха любопитен рекорд по носене на халуби с бира. Постижението беше направено от Оливър Стрюмфел, който в неделя успя да пренесе 29 халуби с любимата на германците напитка на разстояние от 40 метра. Първо тръгнах с 27 халуби, след това си казах, защо не добавя и още една, после още една. И така реших да се опитам с повече от 30. Не успях, но изживяването беше невероятно. Условието задачата да се счита за изпълнена е разливането на бирата по пътя да не е повече от 10% от общото и количество. Теглото на 29-те халуби пък сравнява на 69 кг. Успехът е напълно заслужен и е плотно усилени тренировки. Рекордьорът сподели, че се упражнява по 3-4 пъти седмично от февруари насам, което прави близо 200 часа усилен труд за около 40 секундно представяне. Британският престол наследник принц Уилям и съпругата му Кейт Мидълтън очакват трето дете. Това съобщиха от Бъкингамския дворец. В изявлението се посочва, че кралица Елизабет II е възхитена от новината. Дворецът разкрива, че Кейт страда от тежка форма на сутрешно гадене, която беше част и от предишните и две бременности. Подробности очаквайте и в следващите ни емисии. Сега останете с програмата ни и прогнозата за времето. Приятен ден!